Добро утро, сестри, братя, малки приятели, дечица, чада Божии. Аз съм член на църквата в Сливен сега. Аз съм член на Божието семейство. Родих се още от малък в семейството на проповедник. И аз бях проповедник. И днеска пак ще бъда проповедник, макар че вече съм пенсионер. Но за Бога и за Божието дело няма пенсиониране. Човек, докато може, трябва да свидетелствува по някакъв начин за истината. Идеята за темата, която днес искам да изнеса с Божия помощ пред вас, ми дойде на събора, когато бяхме в София. Онези от вас, които са имали привилегията да присъстват на тази изборна фиеста, адвентна, в НДК, в една голямка зала, или пък са следили по интернет това, което ставаше там, знаят какво беше мотото, девизът, под който протече избора. Какво беше? Това беше един огромен плакат и на него беше написано „Към бъдещето с Христос“. Моята тема днес е бъдеще с Христос и слагам като скоба и допълнение или песен за будното сърце. А защо слагам това? Постепенно ще ви стане ясно. Нека ви кажа, че изпитвам огромно delight, да го кажа на английски, удоволствие, pleasure, да бъда заедно с хора, които вярват. Не, че сте нещо изключително или че аз съм нещо изключително. Ние сме хора от плът и кръв, еднакви всички, по направа, по възможности, но онзи, който вярва, е нещо различно, много различно. От ден на ден все по-различно. И когато дойде да каже с Богом на този свят, той си отива не като спомен, а си отива като поданик на Божието царство. Това искам да вярвам, това искам да внуша и нищо по-малко не би ме довело тук и не би ме карало да говоря пред вас и да стоя пред вас. Спасение, вечен живот, безсмъртие, вечна красота, вечна младост, възторг, бъдеще с Христос. Когато отидах на този събор, аз отидах със смесени чувства. Дълбоко в себе си бях затворен, може би малко потиснат. Ще кажете защо? Ами защото много хора аз вече там нямаше да ги видя. Аз съм стар софиянец. Живял съм в София, имах приятели, познавам проповедници. Имена като Христо Киров, прекрасен проповедник, много хубав човек. Имена като доктор Иван Георгиев, си спомням. Или като Любен Паралиев. Или като Емил Димитров, с който бяхме съвипускници и приятели. Художника Коста имаше един, с който аз бях близък приятел. Кирил Шемков, когато познавах и за последен път видях на миналия събор. За последен път. Това беше едната причина, че аз отивам да се срещам с празни места, които някак си бяха празни и в мене. Липсваха ми. Освен това, аз знаех, че ще видя хора, които ще видя за последен път. Било, че те, било, че аз, който гледам 80-те вече без бинокъл, 2 годинки ме делят от тях. Може би следващия събор след 5 години няма да може да ми даде тая привилегия. И това внасяше известна сянка в душата ми. Например, брат Александър Маринов. Някога беше идол на младежта. Той беше млад, впечатляващ и много повлияващ
на него му помагаше едно особено обстоятелство. Той много приличаше на един голям футболист на времето. Беше негово копие с тая руса коса, с неговата усмивка, а това беше с доктор Стефан Бошков. И тогава, които го видяха, го свързваха с него и това му помагаше. Днеска го видях, днеска искам да кажа, по-миналата събота, аз го видях бляда сянка на онова, което е. Свит, сгърбен, само две очи светят, горят и издават огъня, който е горял в този Божий служител. Разбира се, имаше и нещо, което в противовес остава. Това беше патриарха Димитър Киров, който със своите 100 години излезе, даде поздравление и вдъхна кураж и надежда, защото той е един стълб, когато познавам от детските си години още. Баща ми работеше заедно с него. Мили брати и сестри, когато дойде тържествения заключителен ден на 24 април ли беше? Април, събота. И когато деловата част на събора беше приключила, и тя вече е повечето известна, почти навсякъде, тогава аз преживях нещо, което е записано в Евангелието на Йоан, и аз ще ви го прочета. Преживях това нещо, защото то смени коренно моето настроение, моята вътрешна нагласа и настройка и ме въведе в едно състояние на повишена духовна изобилност. А в последния ден, великия ден на празника, Исус застана и извика, казвайки: ако е някой жаден, нека да дойде при мен и да пие. Ако някой вярва в мен, реки от жива вода ще потекат от утробата му, както рече Писанието. А това каза за духа, който вярващите в него щяха да приемат. Точно тези думи отразяват моето състояние. От моята пренесеност, приглушеност, малко под сурдинка, аз изпаднах в състояние на възторг, на духовна възбуда и на една голяма радост. Когато хора гръмна и пееше, и моето сърце пееше една песен, но не каква да е, това беше песен на песните, а в душата ми звучеше един стих от едноименната библейска книга. Един стих, който ще се повтори няколко пъти в този час. Аз спях, но сърцето ми бе будно. Един най-впечатляващ символ, с който Христос се явява за всички времена, това е камъкът, канарата. Още древният цар Навуходоносор II се запозна с Божия син, с този камък, чрез едно видение. Какво видя той? Той видя земните царства, представени му във вид на образ, на макет, който блести в спектъра на благородните метали, слизащи долу до желязо и кал. Но този образ мимолетно премина пред погледа му, докато един камък без ръка го удари, застана на неговото място и започна да расте. Расте, расте, расте. Исус Христос е камък, който ще дойде да съкруши този свят, да го приключи, но ще расте. Той ще стане планина голяма и той ще обземе в цялото бъдеще и вечността. А за теб и мен е важно какво място ще имаме в този камък. Христос е камък, да. Исаия казва: полагам в Сион камък избран, скъпоценен, краягълен, който вярва в него, няма да побърза да бяга. Христос не създава страхливци. Христос не прави малодушни хора.
Христос създава герои. Той създава силни личности. Личности не само за този свят, а за вечността. Може да изглеждат понякога малки, но те са голями пред Бога. По времето на нацизма един младеж екзалтиран от величието на Хитлер се провикнал: Хитлер е толкова велик, а Исус Христос е толкова малък. Историята скоро отговори на този младеж. Знаете ли как? Да, Хитлер беше велик за много малко, но Исус Христос е велик за винаги и все по-велик в бъдещето. Бъдещето е на Христос. И камъкът, за който говорим, е един пробен камък, който ще определи величието на личността, която носим в себе си. Велика ли е, нищожна ли е? Биологична форма на съществуване, мимолетна, индивидуална творба ли е, или е нещо, което заслужава вечност? Това зависи какво място ще намери Христос в мен. Камъка. Аз в камъка и камъка в мен ще бъде ли? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, стана глава на ъгъла. Според Емерсон, името на Исус Христос е заорано в историята. Тук сте земеделски град и знаете какво значи да заореш нещо в една нива. Да мине плуга отгоре, да обърне земята, да се смеси с нея, да го заореш. Може да е богатство, може да е злато, каквото и да е. Според свещената история, името на Исус Христос е втъкано, вградено в историята. Вие не може да пипнете този камък, без да съборите всичко. Всичко се крепи на този основен фундамент – камъка. Затова ще засегнем в този час три аспекта, три измерения, в които камъкът влиза в връзка с нашия живот. Човек, който няма отношение към камъка и към Христос, няма отношение към бъдещето. Той няма защо да чака нещо. Верно ще изживее живота си, верно ще умре, верно ще създаде потомство, но времето, както вълните на пясъка заличават следите и става гладко, така ще заличат спомена му. И той няма да се върне да се повтори в този свят. Първо, Христос е основен камък, пробен камък, на който се гради. Второ, той е камък на изпит, на който се пада за спасение. И трето, камък на съдбата, който накрая пада върху света и го измества напълно. Как Исус Христос стана основа на нашата вяра и надежда? Чрез заместническата си смърт и възкресение. Ако само Христос беше умрял, но не беше възкръснал, щеше ли да бъде Спасител? Щяхме ли да вярваме в Него и да го чакаме? О, мнозина са умряли геройски, саможертвено, но толкова те не могат да спасят другите. Христос обаче възкръсна. И когато се поздравяваме на Великден с Христос възкресе, само един отговор приляга. Това е истина възкресе. И аз попитах един човек, който скоро говорихме с него, как отговаряш на Великден? Той казва, истина възкресе. Викам, истина ли? Вярваш ли го? Малко се спря. Ако ти е само поздрав за Великден, това не е истина. На теб ти трябва истината, цялата и пълната истина. Апостол Йоан е записал вълнуващи моменти във връзка с възкресението на Исус Христос. Направо ще чета
защото трябва този текст да бъде днеска разгледан от нас. А в първия ден на седмицата Мария Магдалина дохожда на гроба сутринта, като беше още тъмно, и вижда, че камъка е дигнат от гроба. Затова се затича и дохожда при Симона Петра и при другия ученик, когато обичаше Исус, и им казва: дигнали Господа от гроба и не знаем къде са го положили. И тъй Петър и другия ученик излязоха и отиваха на гроба. Какво ви прави впечатление? И двамата тичаха заедно. Заедно ли стигнаха? Но другия ученик надвари Петра и стигна пръв на гроба. Как така го надвари? Защо? Той беше по-млад. Той тичаше младежки. И като надникна, видя плащаницата сложена, но не влезе вътре. По-млад, ама не толкова уверен. Спря и остана вън. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба, видя плащаницата сложена и кърпата, която беше на главата му, не сложена с плащаниците, а отделно свита. Тогава влезе и другия ученик, който пръв стигна на гроба и видя и повярва. Или, братя и сестри, и малки деца, които не знам дали сте присъствали на Възкресение, и аз не съм. И тия, които бяха там, не присъстваха на Възкресение, но те констатираха факта. Възкръснал беше. Нямаше го. Може да е бил откраднат. Може тялото някой да го е взел. Можеше така да се мисли за двамата ученика, които като поседяха, какво направиха? Убедиха се, че няма тялото, Христос не е там, и решиха да си идат в къщи. Аз се питам, въобще, това беше първия Великден. Това е прототипа. Това е оригинала на Възкресението. Самия факт. Христос възкръсва. Той го беше обявил, беше го казал предварително. В третия ден ще възкръсна. Къде са свещениците? Къде са тия, дето сега ходят в Ерусалим? Да носят жив огън оттам и да го разнасят и да убеждават, че има възкресение. Къде бяха равини, законници, учители, народни водачи? Спяха. Спяха. Защото те не вярваха. Но той и Йоан не вярваше. Той и Петър не вярваше. Та ще вярват враговете му, които го разпнаха. Но аз малко по-нататъка виждам нещо друго, което ми прави впечатление. Тази Мария, която отиде и ги повика, същата тази Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. И така, като плачеше, нагникна в гроба и вижда два ангела в бели дрехи седнали там, гдето бе лежало Исусовото тяло. И един от към главата и един от към нозете. И те й казват: жено, защо плачеш? Казва им: защото дигнали моя Господ и не знам къде са го положили. Има малко разлика. Ученици бяха. Но аз ще си послужа с този рефрен, който почнах. Аз спях, но сърцето ми бе будно. Верно е, че апостол Петър беше основен стълб на църквата. Верно е, че Йоан беше любимия ученик, но те бяха толкова много блокирани в мисли и чувства. Те бяха уморени и затрупани от своите грижи. Мария обаче имаше будно сърце. Будно сърце, което даде по-различни резултати. Когато тя за втори път се обръща и вижда градинара в кавички и му казва: Господине, ако си го сложил някъде, кажи ми, за да се погрижа аз
искам да не бъде така оставено тялото му. Тя преживя нещо, което е шокиращо. Тя чу името си. Тя разбра, че това е живия Христос. И тя получи нещо, което не можа и не можеха другите да намерят. Живият, възкръсналият Христос. В този свят има много форми за свидетелствуващи привързаност, близост, любов, които строят паметници като Тадж Махал или строят величествени, импозантни сгради, монументи или които създават поезия и музика за милиони. Има любов, която е саможертвена, трогателна, която се помни за поколенията. Но има любов, за която Библията казва, никога не отпада. Това е Божията любов. Божията любов е таинствена сила, която когато сърцето я намери, тя го преобразява и го прави и поданик на Небесното царство, прави го и уверен гражданин на това царство и го прави човек, личност, която вижда онова, което другите не могат да виждат и не могат да получат. Затова, преди да дойде като падащ камък, Исус Христос ще дойде и царството му ще дойде. Преди да дойде като падащ камък, Неговото царство ще дойде като очакване вътре в нас. С запален светилник всеки ще трябва да очаква идването на Господа. Или както е казано, ако Божието царство не влезе в теб, ти никога няма да влезеш в него. Това е, което иска Бог да ни научи. Каква е ролята на онези, които са повярвали? Вижте Исаия какво е записал още отдавна. В 60 глава той дава ролята и мисията на избрания народ. Стани, свети, защото светлина дойде за теб. Защото ето тъмнина ще покрие земята и мрак народите, а на теб ще усияе Господ и славата му ще ти се яви. Народите ще дойдат при светлината ти и царете при бляскавата ти зора. Дигни наоколо очите си и виж, те всички се събират, идат при теб. Синовете ти ще дойдат отдалеч и дъщерите ти ще бъдат носени на ръце, на обятия, казват. Тогава ще видиш, ще се зарадваш и сърцето ти ще затрепти и ще се разшири, защото изобилието на морето ще се обърне към теб и имота на народите ще дойде при теб. Исаия е писал тези думи и те първо са валидни и за собствения му народ, който имаше велика роля и трябваше да изпълни, но не можа да получи всичко това, което се дава. Но тези думи са важни и за нас, които живеем в сянката на второто пришествие. Светът днес в мрак ли е? Има ли светлина? Има ли по света радост и щастие? Има ли сигурност и правда? Има ли в света онова, което го прави хубав, свободно място и можеш да живееш, да пееш и да казваш, ето това е живота? Не. Нашия свят отговаря на картината, описана от Исаия. Отговаряме ли ние на картината, описана там? Кой да стане и да свети? Как да стане и да свети? Вътре в сърцето, в живота на християнина, трябва да стане такова нещо, че да бъде светлина. То не е, брати и сестри, да сложиме тук още толкова лампи и полюлеи или прожектори, че да светнем, че да гръмнем с музика и хората да дойдат да кажат, тук става нещо. Днеска се свети с онова, което
го няма, което отсъства. А това е да имаш Христос в себе си. Да имаш в душата си, да имаш Христа и живота ти да бъде по-различен от живота и мисленето на хората около теб. Ето, това е, което ни е нужно. В притчата за 10 девици вниманието ни е привлечено от една малка особеност, която разделя очакващите на две групи. Кое е то? Това е резервното масло. Едните имали резервно масло, другите нямало. Сега мога ли, ако кажа, еднака да застанат от дясно тия, които имат резервно масло, а от другите вляво, които нямат, ще знаете ли къде да отидете? Имате ли или нямате резервно масло? Как ще разберете? Много важно е, защото от това зависи спасението. Знаете, имаха резервно масло, влязаха, вратата се затвори. Нямаха резервно масло, останаха вън и вън си останаха. Ами аз къде да бъда? Къде ми е мястото? Резервното масло и будното сърце имат голяма връзка. Аз спях, но сърцето ми бе будно. Всички заспах. То не е будността. И 10 девици заспах. Само, че едните заспаха тотално и отвътре и отвън, а другите бяха будни в себе си отвътре. Резервното масло е нещо много лично. То не може да се преотстъпва. Него не можеш да го вземеш назаем от някой. От някой светия. Да кажеш, той има, някои църкви така вярват. Светиите са толкова богати, че те дават добродетели, дават достоинства и на тия, които са по-бедни и лишени. Но резервното масло е личната опитност на християнина. Това, което си преживял с Бога. И вижте как става. Когато излезеш отвън и слънцето те грее, какво става в организма? Какво става в организма, когато си на слънце? Ако живееш само в една мрачна килия, ще изглеждаш ли еднакво или ако си на слънце? Под действието на слънчевите лъчи, клетката върши своята дейност. Казват, че произвежда витамин Д. Казват, че асимилацията в организмите се извършва. Казват, че под действието на светлината ние усвояваме енергията, слънчевата енергия от храната. Въобще, това, което е вън от нас, тази енергия става част от нас и вече тя е наша. По същия начин, резервното масло е да се заредим с опитност с Бога. Неща, които така сме преживяли. Така дълбоко сме вградили в себе си, че никой да не може да ги вземе оттам. Да не може да ги загубим. И ако заспим, те да няма да заспят. Те са толкова в нас, че винаги са готови да се събудят. Те са будни. Аз спях, но сърцето ми бе будно. И така, купи си от мене, казва верния свидетел, това, което ти липсва. Злато пречистено през огън, бели дрехи да се облечеш, колори да помажеш очите си. Купи си лична опитност, купи си свой собствен вътрешен заряд, който ще ти помогне да устоиш сред борбата. Тоест, будност сред съня, индивидуалност сред многообразието, наличност сред загубите, богатство сред бедността, мъдрост сред безумието на този свят, ще ти осигури резервно масло. Нещо, което винаги ще имаш, както лозата
и пръчката са свързани в едно. Придоби си будно сърце, забогатей с Бога в живота си. Ето това е нещо, което първите християни имаха. Те имаха богатството на Божието присъствие чрез Духа му. Как да го купим? Това може да стане по пътя, посочен в една притча, Лука 16 глава, 1 до 9 стих. Там един неверен настойник бил наклеветен пред господаря си, че какво прави? Че разпилява имота му, че злоупотребява, че не е верен. И той го повиква и какво му казва? Дай ми сметка, вече снемам те от длъжност, нямам ти доверие. Какво прави този човек? Той сяда, мисли и си казва, не мога да отида да копая, да работя, нямам сили за това. Да прося, срам ме, какво да правя, как да се спася. И как се спасил? Спасил се по особен начин. Повикал длъжниците и казал, ти колко дължиш? Ами 100, мери, пиши 50. Ти колко дължиш? 100 дължа жито, пиши 80. Пиши по-малко. Какво направива той? Той задължава тия хора с нещо, което не е негово. Неправедно богатство. Но в момента е под негово разпореждане. Има ли нещо, което все още е твое, но скоро няма да го имаш? Има ли нещо, над което няма да имаш скоро власт и да го управляваш? Тъй или иначе ще го загубиш. Няма да можеш да го държиш. Има ли нещо, което можеш все още да зачислиш на свое име, да го направиш да ти дава дивиденти през вечността? Точно това е то. Богатството на неправдата или на временните стойности, с които ние можем да се здобием, ако ги посветим на Бога. Няма граница за растежа, за ползотворността на онези, които забравят себе си и градят за Божието царство. В такъв смисъл ни дава духа на пророчество. А Мартин Лютер изповядва в края на живота си. Всичко загубих, освен онова, което посветих на Бога. Само то ми остана. Само него има. Той ще стане и с нас. Което имаме, ще загубим. Което дадем на Бога, ще имаме и ще расте в нас. Който придобива души, мъдър е. Така казва Божието Слово. Разумните ще сияят със светлостта на простора и онези, които обръщат мнозина в правда, както звездите до вечни векове. Имаш ли в душата си още една душа? Ама не само в живота си, в екипа на работата си, или в семейството си, или в приятелския си кръг. Имаш ли една душа в душата си, тъй както се казва в първите християни, имаха едно сърце и една душа? Ако има една такава душа в душата ти, това не са 2 души, а са 2000 души. Защото те се отразяват една в друга. Те се усилват една друга до безкрайност. Това е богатството, с което иска Христос да ни снабди още сега. И така, Христос, освен основа на вярата и надеждата ни, е и пробен камък за спасение, камък за препъване, камък за проверка. Когато Исус бива заведен в храма като малко детенце, свещеникът Симеон го взима на ръце и казва: ето това детенце е поставено за падане и ставане на мнозина. Това детенце ще промени съдбата на мнозина. Такъв е случая с Закхей. Описан подробно в Евангелие на Лука 19 глава. Този нисичък, малък, невзрачен човек
този грешник, митър, данъчен чиновник, който надписвал, надзимал, ограбвал хората, имал в душата си желание да види Исус. Нещо в него горяло и той търсел да види Исуса. Как да го види? Народ от всякъде, затрупан, не може да припари до него. Той избра един оригинален начин, избърза, качи се на една черница. И отгоре спокойно гледаше, все пак ще го види поне. Това беше. Когато Исус стига до него, става нещо странно. Той спира под дървото, поглежда нагоре и казва: Закхей, за тебе дойдох на този свят. Ела, слизай, днеска ще бъда гост в дома ти. Исус завършва тая история с думите: днес стана спасение на този дом. И днес така се спасява човек. Когато намери Христос камъка, когато падне на него и се струши, т.е. покае се, остави греховете и почне да гради на него своята къща, своето бъдеще, той стъпва на здрава основа. Да паднем ли на камъка или камъка да падне на нас? Всеки, който иска да посрещне падането на камъка на съдбата, като печеливш и триумфален факт за себе си, трябва още сега да направи един реципрочен ход в живота си. Той да падне на камъка. Да чакаме ли докато камъкът покуси империи, царства, човешки усилия, творчество, слава и всичко стане на прах заедно с нас, а то не е далеч. Събитията ни подсказват нещо много интересно. Аз слушам какво става в Гърция. Аз слушам какво става по банките. Аз слушам какво направи един вулкан там някъде далеч, дето не съм ходил дори в тая Исландия, и колко компании и какви милиони загубиха. Аз очаквам да чуя неща, които са не станали. Защото Словото ни казва: бързи ще бъдат последните събития. Страшни ще бъдат, бедствия ще бъдат, големи, по вода, по суша, между народите, тъга, скръб, несигурност, печал. И хората ще се скитат накрая от море до море. Защо? За да търсят Словото Господне, но няма да го намерят. Сега още може ли да се намери? Половината столове са празни. Дали някой не иска да живее вечно? Дали някой не иска да намери бъдещето си? Дали някой няма нужда от Христос? Когато бях в София, дъщерята на брат Ганко Капка излезе и каза няколко думи. Вие знаете нейния случай. Тя имаше тежко заболяване, тя беше на прага на смъртта и Господ направи да се върне в живота и нейната благодарност навред е отишла и звучи. Аз искам само едно изречение, което съм си записал. Когато човек преминава през долината на смъртната сянка, той разбира, че нищо не е тъй важно в живота, както връзката му с Бога. Когато дойде смъртта, баща и майка, ще ги вземеш ли себе си? Син или дъщеря? Мъж или жена ли ще търсиш? Някой скъп приятел, голям? Кой? Кого да търсиш? Когато живота те напуска, ти се чувстваш обречен, безпомощен. Ти имаш нужда от някой, който да има власт над смъртната сянка. Само един може да остане с теб в долината на мрачната сянка. Само един може да те преведе през нея. Само един може да ти върне загубеното или загубените мили близки. Само един може да те намери, когато си изгубен.
Само един може да поддържа сърцето ти будно, когато спиш. Само един има, за когото можеш да кажеш: аз спях, но сърцето ми бе будно. Затова този един, който изказа блаженствата на вечни времена, които Махатма Ганди на всяка спирка слизаше и цитираше, и който каза: щях да стана християнин, ако бях срещнал един. Не срещнах християнин в живота си. Не ни ли подсказва това, че да бъдеш християнин е наистина нещо много ценно? Ето блаженството, с което ни поздравява днес камъкът, който иде на този свят. Бъдещето ни. Блаженни будните по сърце, защото тяхно е бъдещето с Христос. Аз спях, но сърцето ми не спеше. То беше будно и аз никога не заспах за онзи, който е мой Спасител. Нека това да бъде и нашата опитност. Благодаря за вниманието и Божието благословение да бъде над нас. Амин.